Уважаеми зрители, както анонсирах в днешното издание на преданото Гласът на Петрич, тази вечер ни гостува обичаната и популярна народна певица Гуна Иванова. Добър вечер, госпожо Иванова. Добър вечер, благодаря за поканата. Добър вечер, скъпи приятели и почитатели от прекрасния южен Петрички край. Обичам ви. Повода да ви покана е тук, се вижда на плазмите, че предстои грандиозен концерт, юбилейен концерт, спектакъл «Пеем за България», зала 1 на НДК на 31 октомври от 20 часа. Отново голямо предизвикателство пред вас, госпожо Иванова. Ами, редно е да го направя. 55 години творчески път, още съм си в съзнание и още имам какво да дам на Негово Величество, слушателя, зрителя и почитателя. А вие имате много почитатели тук, ще кажа защо. И не само тук. Да. Тук хората ви харесват и обичат, защото имате петрички корени. Защо хората тук ви харесват? Сега за другите краища на страната си има логика, но тук си имаме си сантименти към вас, защото вие сте, нали, вашето село от Богородица. Село Богородица. Селото с най-красивото име и с най-тъжната съдба. Съдба. 11 бройки с екозите, винаги така съм си изразявала. Но сега няма да говорим. Съжалявам, за да. Положително да говорим. Но пък пръснати сме по цяла България и по света. И подобряваме местното население. А исках да кажа друго, че последното ви участие беше преди около 6 години в предаването на Съд на Петрич. Да, 5 години. И до ден днешен участието с вас е най-гледаното издание на предаването Гласът на Петрич за тези 5 години. Тук се изредиха всеки звезди, популярни, непопулярни, политици, и артисти, и спортисти, хора на изкуството. Но Гуна Иванова е най-гледана. Кое е твоето обяснение? О, Боже, толкова се радвам да чуя това. Толкова се радвам и ви благодаря, скъпи почитатели. Благодарение на вас е това. Благодаря ви за интереса. И аз си ви обичам и винаги, като идвам тук, горя, когато пея по нашия край. Тук по бац въртиме ваши песни и хората от Петрич вика, бе, отдавна не си канил Гуна Иванова. Какво става с тази жена? Да не... Покания да я разпиташ. Ами, ето ме. Ето ме да си направя последния, да ви поканя да дойдете на моя последен концерт на голямата сцена в зала 1. Аз не спирам концертната си дейност, защото на предишния концерт преди 5 години казах, че си взимам с Богом с почитателите ми. Така се оказа, че аз повече работа не съм имала в другите, в най-младите си години, отколкото сега. Така че, но това действително ще бъде последен концерт. Заповядайте, скъпи почитатели, да си изпея песните, които не съм изпяла пред вас и с достоинство да си кажеме до нови срещи, може би, някъде, някога. Кой така, знае къде. Много бързо ще маркираме големия концерт, който предстои на 31 октомври. Кажи сега за вашето участие тук, сега скоро бяхте на Мелник. Нещо уникално е тази история. Разкажи за този мега концерт. В Мелник, само преди една седмица, точно, в миналата неделя, бях на участник в едно грандиозно събитие. Първият християнски фестивал Възраждане. Новорождение. Новорождение. Който не е дошъл, ще има възможност да го гледа. Нека да се поинтересува на моята фейсбук страница. Ще разбере, защото сега не е редно от екрана на БАЦ да правя реклама на друга телевизия. То ще бъде поднесено като концерт, даже два концерта в телевизионен вариант. Но, който чуе друга година, че в Мелник се организира концерт, непременно да дойде, защото такъв концерт на такова световно ниво не е правен в България досега. Ами, сигурна съм, че и световно известни режисьори, които се занимават с организация на концерти, биха завидяли, защото Мелник е едно прекрасно място, една прекрасна сцена. Стария стадион биде
реставриран, биде почистено, с светлините му, с специалната сцена. Ами толкова много артисти на едно място, църковен хор, хор Нуши, Маргарита Хранова, дует Шик, моя милост, Гуна Иванова, Ива и Велислава Костадинови. Между другото, искам да отворя скоба, че Ива и Велислава на моя концерт ще се представят също, защото те пък ще празнуват своята 15 годишнина на сцена. Така че поинтересувайте се от този концерт да го гледате, а пък на другите, дай Боже, да имам възможност да ви очакваме. Но когато чуете, че Пламен Мирянов организира концерт някъде, идете непременно. Има какво да чуете, има и какво да видите. Значи той се явява като много добър продуцент, така ли? Мисля, че няма равен на себе си за сега и за нас беше чест и от вашия екран искам да му благодаря на Пламен Мирянов и на фондация «Нашият дом е България». Се пееш на патриотична струна, госпожо Иванова, обаче май патриотизма в днешно време много не ни носи, не ни топли много в днешно време, като гледаме тези, които ни управляват. Не бих казала. Сред населението в никакъв случай не е така. Сред населението патриотизма си съществува и топли. Мен много ме наранява и огорчава, разочарова израза. Аз не обичам фолклора. Той ни отдалечава от Европа. От преподавател в Софийски университет. Сте го чули? Който се води културолог. Не ви прави чест. Защото нас, България, фолклора ни представя и за бъдещи цивилизации. Вие няма да спрете да звучи във Вояжър излел Делю Хайдутин. Аз съм била лично преподавател на хора от чужбина, които идват в Института по българистика да изучават български фолклор, защото е уникален, защото представя нашата идентичност. И благодаря на всички, които се чувстват българи, и заповядайте на 31-ви в зала 1, в навечерието на Деня на будителите. Аз всеки път, като правя концерт в юбилеен концерт в зала 1, винаги гледам да бъде в навечерие на Деня на будителите. Но тази година се навършват 100 години от обявяването на Деня на будителите. Знаем, че има специални програми да се подкопават тези ценности, но няма да успеете. Българина няма да се даде. Не. Няма да се даде. Ние сме нацията, може би най-старата нация, където и да сме. Може от тук да ни подкопаете, но на друго място ще поникнем. Силни думи на госпожа Иванова. Сега повода, разбира се, е за концерт, обаче аз си спомням, че нещо грандиозно беше преди 5 години. Да припомним на уважаемите зрители. Ами пак беше в навечерието на Деня на будителите. Пак залата беше пълна. Мой юбилей. Залата беше пълна и благодаря на всички, които бяха на онзи концерт. Надявам се, няма да пропуснете и този. Защото хората ми казваха, като са излизали и са чували, абе и той я прави концерт, и той я прави, но това беше много класно. Ами, заповядайте, сега ще бъде още по-класно. Ще ви накараме да се почувствате още по-специално. С обич и с интересен репертуар. Кои ще са специалните гости? Специалните гости ще бъдат Сашко Велков и синът му. Това е голямо предизвикателство за всички музиканти. Ще бъде Райко Кирилов. Имаме и други много специални гости. Все познати лица, включително и вашите внучки. Да, моите внучки ще бъдат. Те си имат своя отряд. Сега ще кажа една тънка подробност, която не знаеш. Да. Аз от време на време ходя на народни танци.
Включително и тук самия ходил на народни танци в Петрич, заедно с колегата оператора, който тук в студиото, и в София. Да. И учиме танци на фона на песните на твоите внучки. Много се радвам. Аз донесах от Австралия песента «Совка» на татко. Е, тази е много популярна, но не учиме да танци. И я записах и им казвам, влезте в студиото да запишете едни гласове там, първи, втори, защото е една интересна песен. Те се направиха на разсеяни. Записали каквото записали, записали основни гласове и първи, и втори. И казват, ама ние помислихме, че тая песен за нас си я донесла. Ми ето, дадах я на тях. Разбира се, тя по-приляга на тях. Сега аз може би не съм преценила коя песен да си запиша. Но се радвам, че тази песен всички, ама абсолютно всички клубове я играят. И млади, и стари играят на тази песен. Да. Страхотна е тази песен. Има живец, тя те кара да забравиш битовизмите си, проблемите си и да се потопиш в един свят, който те вдъхновява, свят, който те насърчава, свят, който те кара да постигаш чудеса. Много се радвам, че наскоро в мрежата беше излезъл клип «Совка на татко» я играят млади хора в морето. Да. Много се радвам, че беше пак в мрежата излязъл един клип. Хората си пътуват на кораб до остров Тасос и си играят на носа на кораба «Совка на татко ще срути кораба». Много мило. Много. Това не може да не те радва успеха. Радва ме, разбира се. То по лицето ми личи, че, да, че се радва внучки, толкова що много. Те поеха по твоя път. Но на този концерт ще има още по-интересно нещо от «Совка на татко». Така, елате и ще видите, че ще го заиграе цял свят. Да. С нова песен ли това казваш? Нова, да. Нова песен. Гуна Иванова с нова песен, която ще разбие конкуренцията. Нови песни, но има нещо по-интересно от «Совка на татко». Значи, сериозно, хвърляш ръкавицата. Хвърлям. Към зрителите. Уважаеми зрители, тук петричани да заповядат на този грандиозен концерт, мащабен концерт. Това е нещо уникално, защото, нали, знаеш, 2 години, ковиди, мовиди, всичко беше... Как ги преживяте истории там с ковидите? Ох, не добре. То на всички артисти им се отразиха. Бях така на границата, дали в този свят или в онзи, благодаря на целия екип Болница Лозенец, че ме изправиха на... Ами, вие сте карали COVID, така? На крака, карах го много тежко, да. И други неща, други катаклизми преживях. Аз ви питах босока на вас, но... музиканци, как се отрази COVID, нали беха затворили зали, концертни изяви? Това сигурно тежи за вас. Ами, всичко беше затворено. Да. Нашия бизнес беше ликвидиран, да. И не само нашия, и ресторантьорски, всичко, и туристически, да. И всякакъв бизнес беше ликвидиран. Сега се прокрадва отново, аз изчетах в мрежата, Тръмп казва, че оттам тръгват пак нещата, се замисля нов COVID поради техните избори. Ми, не знам, тук имаше разни манипулации, има ли го, няма ли го, имаше го, да. Имаше го. Сериозно много хора, го усетихме. Много имаше. Хора го изкарахме. Важно, но никога че... да не се връща. Да, дай Боже да не се връща. Все за хубави неща да си говорим. Да, за и хубави. За това тази вечер ви поканих. Защото вие, госпожо Иванова, аз и друг път съм го казал, вие сте светлинката в тунела на тази държава. Една държава, която се управлява от посредствени хора. Всички казват, че копаеме дъното. Добре, че вас ви има, музикантите, артистите, спортистите. Вие сте, благодарение на вас, преживяваме тия тегави дни, където са ни налегнали. Да, благодаря ви много за тези съдържателни слова, но аз ще се върна пак и простете моята непоследователност, ще се върна на въпросната преподавателка на студентите, горките студенти, която ги учи на култура. Ами, няма да ви кажа, мила госпожо, няма, не се обръщам към вас с мила. Презряна госпожо, ще ви кажа, извинете ме, драги зрители, за тази грозна дума, но е така. Фолклорът е истината за един народ, защото новите политици се кланят в определена посока
и променят и историята. Ние знаем, че историята винаги се е писала от победителите. Сега сте победители, пишете както искате, но ние от позицията на фолклора ще ви кажем чрез песни светлата истина, каква е точно била. Фолклора не променя нито имената на героите, нито имената на събитията. Така че няма да го бъде вашето. А, така. Да ви питам тук, ви виждам по участие тук по тия краища. Ами аз във всяко село в Подгорието и не само в Подгорието съм била по няколко пъти. Аз съм човек с определено подчертано чувство за мярка и не искам никъде да ставам банална. А пък съм и човек, това който... Това банално, аз не съм ви тук от няколко години не съм ви виждал. Който да. Е, две години нямаше за никой работа, но не съм и човек, който ще отиде да подлее вода на млади хора. Има такива колеги. От кога не са ви канили? Ми е казал за едно име. А, бе, Гунче, може да ти е залепен твоя плакат или на твой колега някъде. Минава името Еди, кое си, сваля ти плаката и казва, аз ще дойда, ще дойда без пари, но аз ще бъда. Тоя няма да бъде. Аз не съм такъв човек. Нека да има път и светлина за младите хора. За младите хора. Аз съм достатъчно оценена и благодаря на всички, които ме оценяват. Така, по този повод да ви питам. Тук в Петрич аз не съм виждал на концерт на града последните години. Преди 3 години бях на Гергьовден. Защо? Тук преди 2-3 години беше Чакърдъкова. Е, сега Чакърдъкова си е Чакърдъкова. Моя поклон. Гуна Иванова си е Гуна Иванова. Чакърдъкова действа по партийному. Гуна Иванова... По народному. По народному, да. Глас народен, глас Божи. Ще дърпаме ушите тук на администрацията общинската да ви поканат на концерт на нова година. Тук преди на нова година се каниха големи звезди сайт и това зарязаха. Ами... Ще дърпаме ушите на администрацията тук в Петрич. Няма нужда. Няма нужда. Аз пък си заставам на своите подиуми и оттам казвам каквото имам да кажа. Аз имам предостатъчна работа, а и има една приказка, никой не е бил пророк в собственото си село, така че... Госпожо Иванова, не ме боли. Ние си искаме Нашенското, а вие сте си от Нашенското. Ами, когато ме искате, ще дойда. Значи не сте ми искали достатъчно и не съм дошла. Ще дърпам ушите на сегашната администрация, тук в Петрич, общинска администрация. Ами, всички да са живи и здрави... Така, финално за всеки изречение. Има място под небето. Да, финално изречение, да кажем, юбилей концерт, спектакъл, пеем за България. Се за България пееме. НДК, зал 1, 31 октомври, 20 часа. Нали така, госпожо Иванова? Ами, не само пеем за България. Пеем за България и възпяваме героите на България. Будителите на България възпяваме. Ама живееме май само с миналото. Не. Къде са днешните герои? Къде са днешните Защо? Будители? Защо всеки творец е по свой начин будител? Всеки творец е по... Това, че в най-тежко време поддържаме българския фолклор жив, не е ли будителство? Така е, това, съгласен съм. Да отида някъде, където има, да кажем, събор и може всички да са дошли, защото просто защото е събор. Но ние виждаме, могат да са 5 човека, но... Искрата на любородието чрез песните ни лумва и между 5 човека и тя се предава от човек на човек, от мисъл на мисъл. Така че всеки си е по свой начин будител. Заповядайте, скъпи почитатели, заедно с вас да направиме първо един хубав празник с поклон към будителите и второ мой личен празник. 55 години на сцена и може би последен концерт от такава сцена. Благодаря ви, обичам ви, очаквам ви с обич. Аз пък си пожелавам повече будители като вас, госпожо Иванова. Амин, дай Боже. Така. Уважаеми зрители, това беше всичко за днес. Благодарим ви, че избрахте телевизия БАЦ и предаването Гласът на Петрич. Ще бъде още по-интересно в следващите издания. Защо? Ще видите
по-нататък. Следвайте ни и в социалните мрежи, Facebook и YouTube, където качваме тези участия като звездното участие на госпожа Иванова в ефира на телевизия БАЦ.